Сега, да, надясно. Почваме, айде. Аре, газ. Оп. Какво става? А, какво става тук? Не знам. Арон, кое? Горе трябва да отидем. Трябва да отидем. Който и горе? Не, аз не знам който ниво е. Или долу. Не, бац, аз към че знам. О, не, не, не. Долу са пада и се умира. Ти спечели две точки, гледай как си. Айде. Аз без нищо да правя. Знам. Горе, ако отида. О, а, чак, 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 и сега наляво. Не, да, там не става. Там надясно. Добре. Чакай, надясно. Първо тръгваме надясно. То ни дава. Да. Фут! Ма не стана пак. Паднах, ебай, да уйдам. Ама добре, ама къде трябва да отидем? Е, отгоре си гърдина. Експи дава, е, това е супер якта игра. И дигаш ниво на героя, не? Е, бас. Така. Който я ба, лайкваш ли? Дали ми хареса или не, мен не ми хареса. Аз нищо не, аз нищо не разбрах. О, тъс някаква супер луда, чай да видим тази коя. Айде, пускай се, ме. I voted for a workshop, окей, старт. Да, айде. Как, тук са на къде сме, ясно ли? Не знам, давай надясно, не знам. Типа се фащаш горе. Не, не искам да се фадаме, мен. Оп! Горе, вътре, тук има много пътища гледам. Да, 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 има вариант. Да, на тъмния лъг гледах, аз какво оръжием? Ракета? Искаш ли ракета? Оп, аз ах! Да. Ау! Ела ми, бе, не бягай. Чакай, ма, бе. Чакам те. Добре, давай, газ, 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 нема чакай вече, много ме чакай. Сега. И защото все пак картите са някакви много психопатски. Да. И е готино да ги разгледаме. Ахо! А, то не та... Охо! Дриан! Надолу ли? А, не надолу, не, надолу. Ма може и надолу. Напред, да. О-о-о! Ей! Падна ли, какво стана? Да, не може да се изкача. Ракота, ай утре ракотата. Ау! Да, типа отдоле. Прррр. Ехе, ти тъй няма да мога да стигна аз. Трябваше наляво. А? О, газ. Аха. Е, те вече се научи, тя е лесна вече. Само да минаваш отдолу. Всичко е точно. Аз по... Е, защо? Който... А, опаднах чак отдолу. А, да ти на... То може и отдолу, бе. Кой то е? А, а така, а, виж кой е гадно там, да? Да, да, да. В дупката. Газ. Едно, едно. Добре. Айде, но. Та карта е някаква окей. Та е ли? Еми, смисъл, че не е някаква, да не знам на къде трябва да отида. Оп, а. Да, чудесно, изхъбим се това. Ракета в въздуха някаква. Да, майка ти, ракета, удари мене. Ау. Нямам бягане. Оооо, те го чака отгоре. И това е китайска котка. Пуч! Опа! Преобърнах те във въздуха. Гръмна. Абе! Еее! Опа! Ма ти си задобрял, бе. Фърчи, бе. Не! Гледай го, бе, гръми! Бомбенио, бомбенио! Тарам, барам, барам, тука поне няма да падаме в дупката. Ах! Не! Ааа, не, ти си... Абе, ти къв си, бе, ти ме досаш както на ранкета уния чуденци. Давай другите. Пускай другите карти, че ми се стана много интересно. Гей, колко експи е? Колко имаш експи ти? Не прочетах, често казвам. Това е тая, Swing Go. Не знам, цъкам аз. Дава лоник левел, ари газ. Сваляме директно. О. Swing. Swing of Ultra Tomshi. Ооо, какво стане, бе? Гарми е. Къде падаме? Виж, ааа, виж колко спешъл има да грабаш. Да, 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 да. Удри там, удри Митио. А, не, фак, а, не. Боц! Има ли боц? Се там спайкови. Ма защо са толкова сна високо, аз трябва да и грабна, за да грабна. Фут, айде. Ела тука сега, дед ми, кърмеши. О, не, а. Ооо! Ооо! Чао, чао! Тук съм.
Какво виж ма саксофон там? Какво става? Какво стана тука? Значи ти с ракета ма гармиш, купчета им пускаш и с туи куката ма дърпаш. Е? А, така. Добре, въздуха надолу. Абе, гледай какво правиш, бе. Ама, каква е целта, бе? Какво става? Някъде във въздуха, не знам. Трябва по някакъв начин да се придвижиме напред ли, ко? Ми даря, нали да се хвани във въздуха. Виж, горе има такова захващане. Защо не такаш хикс постоянно да се хваща загоре? Защото ме оцели с ракета. А, добре. Така може. Аз съм кой ниво? 6-то ниво до Елен стигам. Който ниво е? Ма я съм... Или това то дава информация за тебе ли само? Да, нови скинови, да, нови глупости. Това не ми хареса. Давам... Даунволд. Следваш. Еле, а ти пак, да. То беше лесно. Това е ръж някакво. Събик. Виж ти зоологически градини! Оазис. Български. Оам. Терен, бирен, бирен. Има някаква дъга. Лёпа. Ай, как ги пропусна. А, бог! Скупче! Тя какво става? Абе! Нищо. О! А как ще ми ги затвориш, бе? Ела сега така. Не! Тия са... Тия са много такива. Ото тук отдолу няма стане. Стани, бе, идвай, бе. Чао. Курви спайкови. Не. И бас. Пилето е тука, бе, баци. Това е най-важното. О, как се прибихме два. Да, удари са. Охо. Тук на тия дъги. Надолу с краката. И ти останаха ушите от въздуха. Чакай, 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 идвам. Няма. Идвам. И няма. Не. Супер Марио пас. Да се качи, ама. Не, не става. Да, сега. Оп. А така. Ела сега. Яйцето. Опа, вътре. Аз се опускам назад, то не те удря. Ами аз правя някакви фокуси тук и това. Ти спи... Ооооо, какво става? Ой, що аз се научих вече. Да, аз не се... нещо не се закачих както трябва. Имаше проблеми с закачване. Да, имаш слаба връзка. Нима вземай. Ааа, доч! Опа, забравяй да го пусна да го гръмна, ебас. Ей, в храстите ли ме? Ти храст. Ееее! Отка се издига ми направо. Ха, еба ти котката как се издига. А, затвори. Затвори са. Да. Аз сам си затворих. Да. Как се затвори? Само ма е някакъв един дед на гледа. Чак ми гледа някой ли? Да, аз съм си пуснал този бродкаста в Steam автоматично. Аха, аха. Лео 6, ти кой си? Той на мен ми показва май същото, каквото показва на тебе. И 80. Чакай някаква по-сложна да пусна да ми. А пак та също. Your subscribe maps. Workshop. Аз просто цъкам на нещо и то става. Не, аз ги избирам. Ти ли ги избираш? Казин най-трън. Да, отиваме в казиното, баци. Пилетата ни излизат в нощта. Те седят в хурната само. Пилетата отидат на казино. Аха. Кой из таковата избоботи нещо? Цвикна нещо пилето. А, то ли бе? Да. А, котката какво звук издава, не знам. Квик. Квик. Квак. Пилешки квик имаш. О, тук трябва да ти работят пръсти много бързо. Ай! Да. Ох, да, да. Тук какво стана? Къде там, бе? Епа. А, купче. Корема ми. Давай, но съм дебел, бе. И аз се удрям в купчета постоянно. Ай-я! Да, да. Лети мене горе. Лёка. Не! Аз пак няма. Ударете! Ела, ела. О, какво стана?
Разбрах, къде отиде яйцето, пред тебе, за тебе, под тебе. Тук е много нависоко. Ах! Тук всичко е страшна схема. Не, тук много бързо губя. Ах! Как може да е толкова стъпата си игра, отиде на глупо. О, много е зарибел, аз съм много фокусиран. Да, тотката е трябва да... Ние скоро ще дигнем максималния лево. Що да е максимален? Ми не знам, там ще стигнем до оня. До оня? Виж, има някакъв човек с някаква шапка на края. Да, стали играхме. Стра-торо. Нема, я. То пише, бе. То пише какво сме играли, май. Имам два пъти ръж, що така? Еми не знам. Да, стра-торо, пускай го, я. Пускам. Ти натискаш и тъй се пуска. Това е някакво руско, бе, мен. Що е? В Русия съм. Да, Радо, дай. Да, еми виж, че пише ускорение единствено е... Да, мене пише check back often, lot more levels and characters. Ама не се бъгна, защото за първи път толкова много време лодва. Да, на мен е жълто, па на тия друго. Аз избрах стратор, ти избра стратор, тъй? Не знам. Или друго избрати? Аз цъкнах на къстъм, не знам. Е, ти си избрал друго, гледай сега какво направи. И сега какво правим? Еми не знам. Не знам. Чакаме. Не уж чакам 10 секунди. Ако не ставим на ново. Става червена руска светлина. Ох, не знам що не става. Ясно. Ескейп не става. Не става, аз пробвах. Мишка излезне тук обаче. Да, да. Ох, тъпо нишка. Ху, аре на ново тогава. Излизам от това и го пускам пак. Тук ми предлагат... Къде е Steam-а? Вуп! Пускаме го на ново. Ти ли ще ме инвайтнеш? Да, чай съм. Какво е това, бе? Аз съм тука на второ място в някаква лига. Аз съм на... 125 от 300. Абе, ние поудяваме ли, бе, Ники? Чай сега ще... Бац, аз тук дигаме... Дай да отиваме човек с шапката. Аз ти казвам той човек. Така. Пускам го той. Където сега? Където? Какво станало? Инвайт на нещо какво? Инвайт на нея? Не, сега смисъл чек. То сега те първо влезна ти. Чая да взема още няколко от workshop-а примерно и чая сега да... Някакви на елит ниво... Да, и... свали някакви много трудни. И няк... Тъй ли? Да не се издържа, да умираме по 1 милион пъти. Окей, аре. А, чая, тези па нямат звезди, ай, тези имат. С много звезди и много трудни. Да е нещо страшно. Има илюминати. Защото съм втори тук в някаква класация и трябва да ставам пари. Ема то на ранкета... Няма как да се бутнеш по-напред. Ти кога на кое място казва си? На второ. Ма в коя лига? Entry. Те ли? Да. Да, аз съм да. Чай Саши. Не знам какво значи това. Добре ли е, не е ли добре? Е, не знам, първото е beginner, по-сигур, нататък не знам какво се, не знам. Не знам и аз. Аз ние отдавна не сме джиткали. И аз съм гледал. Каниш ли ме, какво става? Не, чакай, нали, сали може да свалих там 15 карти. Добре. Ти много бързо ги сваляш, бе? Еми тот сам, тот... Както на това... На G-мода цъкаш там плюсчето и готово. Аха. Аз съм beginner league. What the fuck? Тя да е friend. Entry league. Ти си ент... А тя, да, аз съм начин във втората лига, ти си в тая. Ти си в по-предната, окей. Как quick match? О, не quick match. Окей, custom и... Join и... Френд и... Къде си тя? А ето. Айде. Ооо. А, той има... Ми е хубаво, ще ядна някой друг, дето тук спи и тръгнаста. Така. Или скелет. Не знам си какво. Салем. Салем. Чай да идем. Салем ще съм аз. Аз не знам кой друг има... Спи и тръгнар си. Айде да видим някой. То с 15 секунди... А, ти го рестартира. Ми не, просто натисках играч за такой, сега ще видим... Дали ще мога да... Сега поне... Колко секунди остават? Чакай, че аз гледам нещо друго. 15? Така, хубаво. Ми тук има някакви...
Те пак играят друго всичките, които имат спидранъс. Тя да инвайт на още така. На ново, да. А тук трябва да си купим още неща, за да ги отворим тя. А, то направо ми отваря. Аха, направо ми отваря да пазарувам. 2,50 евро. Само няма да си купувам за 2,50 евро скинове, печага. А, не, влезе някой, влезе един. Той па замина. Бат, така. Това колко струва да си го купи? Ето. Не знам, че да е това DLC. Всичките ли са по 2,50? Не знам. Да, ма те май са едни същи, бе, ютуберс пак. Да, той един пак. Един пак купуваш за 2,50 и се поводява. Само няма да си купя за 2,50. Това аз играта си я купих. Аз играта си я купих по-евтино, ще си купя някакъв пак. Mm-hmm. За 2,50. Ми ако няма да удойда сме повече. Абе, пускай да видим картите. Да, пускай, да. Пускай, че аз записвам от 15 минути и само се бавим. Да, е, ари, хубаво. Айде, пускай. Да, сега 15 секунди като свърша, то се пусне така. Добре. За 15 секунди имаш време да инвайтнеш някой. Аз ще съм залем. Mm-hmm. Ти си котка. О, то коста, аз стартира това. Едно, да. Да, аз винаги съм котка, защото тя е ОП. Добре, така. Що му кажеш? О, аз съм то с шапката реално, бе, това е Салем, бе. Да, бе, да, бе, не знаеш. Тя е сега, кои и такова, сега някакви нови, чакай да... Те са на чифарен, хайдето и някой да... Ти избра нещо ли, аз съм нацикал нещо? Нацъкнах нещо, да. А, тя е, бе, който... Аз исках да цъкна да скролна и то... Аз съм някаква вещица, бе, мен! Абе, знам, че си вещица, знам, нали съм играл с речника. Аз не знам! Оооо, спайкове! Боцове! Аха, май ти! Еми. Чао, чао! Надоле ли? Опа, да. Е, таси, как да ти минат? Абе, минавай, ма... Ах! Чай сега. Как да мине сега това? Чай, че аз докато се ориентирам, какво се случва тук, е? Да, ти си по-напред, докато се ориентирал. Абе, гръмна ми главата! Малко бомбинио, отгоре, спускам. Ааа, аз не съм поръчвал. Лазери, ама как да са минито и с тези лазери, те са постоянно, гледай. Аз не мога да ги... Ааа, чакай сега, тук ще ни кажем някакво удивително. Never good timing force, go up. Не, тук ще умреме сега много. Нали искаш да умираш? Да, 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 да. Излязах от пи. Ние тук сме вечни, за вечни времена умрели. Да. А, не, не сме. Да, но я... Не, бе, сега го минаваме. Знам, аре да тавирам като ще го минаваш, а? Като си... О, не! Като си много отворен. Не, не, трябва, трябва... Не е трудно, бе, гледай сам. Знам, знам, аз знам как да го минавам, а не става просто. Айде, да, бе. То това не е. Е, пак, пак! Е, така го говоря, да, знам. Елегантно, елегантно. Елегантно. С вещицата стават елегантно нещата. Опе, сега ще дигна. О! Какво стана? Стигнахме... Седми лео. Аз не съм. Така. Raging Met. Да пускам ли? Ти не, чай, ни натискай нищо аз да избереш да им... Къде има някакви трудни, аз забравя. Super Speedrunner Battle. Добре, избереш. Избери, че е много за ребе. Стик карт. Почне аз от начало там да е. Почне и, пускай всичко. Фаренхайт някакво. Готово. Летати един и си. Руското ли ти? Фали лаво ме. Не, не ми е руско. Фаренхайт 4-5, но то не сме го разли. Бай паци! Бай тейст, бе, тейст, какъв паци е. Ами при мен нещо такова се видя. Паци! Паци! Не. О, не. О. А книги? Тук съм в някаква библиотеката при паци. Не съм чел отдавна, кой имам аз сега? Библиотеката при паци. Чакай да не се боцна само. Що е? Те не са летални спайкови. Да, да. Еми. Нали? Добре, не са. О, ой, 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 не! Аз се търкалям, виж ма. Изтъркалях са по тях. Чакай, аз съм жив. Няма да чакам, няма. Чакай, чакай. Да, ооо, да. Yes, baby. Разбираш ли, аз са... Как се търкаваше на тия беше много смеш? Не, не, ама ти видя ли ме, после скочиш напред и поех шипуйте. Гордо. Кът, а, кът а баба... те са останали тия предишния път? Те ли? Да. О, да. Земи! Дал. Аре, аре, какво стана? Идам, идам. Не! Ей, да му на... Да, да, да! Ооо! Аха.
Я пара, кута! Не ми казвай пак ще умрем. А ние пак я играем тази карта, смисъл тото е едно и също сега, чакай. Еми давай. Пак минахме обиколка ли? Не, бе, това е трета даже. А, тъй ли? Еми да. Е, ти ма би една точка. Не е трета, значи, да. Ей, това защо си? Тя е много кратка картата е. Давай, давай, кратка е. И аз искам по-дълги. Опаля! Аз тук всеки път спирам, за да не се боцна. Е! О, не! А паднах чак долу, напа газ. Ари, тия няма да те бия, гледай какъв си. Вещер. Аз съм вещицата, баци. Няма как. Да. Вещицата отбацва мала. Газ. Е, бързи сме. Няма как. Пръса на шипуте, бързи да. Топът няма спрятал. Да се спирам. Ти като скочиш и летиш метлата. Ау! Остана. За малко да замръзе гащите. Е, не. Да, добре, да. Това не беше много честно. Не, това беше много тъпо. Аз веднага таковах и на шипуите. Да. Какво да е нечестно, аз тя да загубя. Еми тази аз говоря за тебе, че не беше честно. Не, да, добре, те може. Не, не пускай такива. Сега си смалява това. Е, ти много смисена. А, гръмна. Остана без мозък. Боцване. Ай! Чао! Жълт каймах! А, паля! Абе, цял живот на тези шипови, бе! Не, не ми пускай бомбиньо! Що, ма? Вещицата не харесва бомби. А, харесва, не харесва. Тя си има. Има ли се? Не, няма. Що? Има обаче такива. Он не сложи силикон. Камъни по главата. И бъбреци в устата. Айде. Кой това е? За малко да се боцна, бе. Е, за кой не го боцнеш? Охо. Апа. Да. Не можах да замръзе гащи. Ама какво стана? Едно на... А, две на нула. Да. Аз нямам точки. Трябваше да изтегля само експерт карти. Трябваше много се яки. Виж ние... О, не! Три часа играем тази. О, не! Какво правиш, бе? Пускам мен. Ау, на бубите! Да! О, дабл кил! Аз не бях се родил, бе. Значи някакъв с 5... с 50 яйца ще ма бунтира. Аз се боцнах. Ми не ме интересува. Оо, и си съм убит. Виж, човек, какво сам си направи, друг не мога да направи. Тъй ли е? Еми, тъй е. Да, така буквално го показва. Чай. Тук има шипки. О, не, на... Да, разбираш ли, боднах се на шипката и ти ма гръмна. Сега сега да идем кое експерт. Пускай нещо експерт, пускай, че съм загрял. Да, личи си.